Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Стар Репортер Шоу. Обещавам ви, че много ще се забавлявате, защото това, което днес съм ви приготвил, буквално не е за изпускане. Естествено, ще ми партнира и една красива ко-водеща. Представям ви Лилия Стефанова, нашия красив психолог. Здравей, Боби! Здрасти, Лилия! Между другото си много цветна! Така е, такова е настроението и в душата ми. Много ми хареса изказването, че естествено ще партнирам аз. А, така, естествено ще партнираш ти и си цветна, както ще бъде и нашето предаване. Да. И епизода, между другото, ще е изключително цветен и готин и забавен и смятам, че хората наистина много ще се забавляват. Сега, първо, ти как си с така хай-лайф средите? Ми как мога да бъда? Ми казвам, че съм по-скоро дистанцирана, защото работата ми е малко в страни от светската дейност. Тя е, така да се каже, апокрифна, тъй като се спазва конфиденциалност, но не съм и чужди. Абе, защото напоследък много хай-лайф звезди се така навъдиха и първо искам да запозная уважаемия зрител с директно с една нова хай-лайф звезда. Ще ви представим и много ще ми е интересно сега, като я представим, да видим ти запозната ли си като цяло, чуваш ли, че има нови звезди, които по някакъв начин излизат на пазара, следиш ли българския пазар? Да, бих казала, че се интересувам. Интересувам се по-скоро от гледна точка на моето поприще, психологията. Какво е интересно като поведение може да наблюдаваме и разбира се, какви са динамичните промени в съвременния свят. А с звездите от Габрово запозната ли си, освен с нашия приятел Криско? Не знам дали си чувал, че има и нова звезда, която се появи в Габрово съвсем скоро. Да, между другото чух, дори така гледах някакви нейни публични изяви, които определено ме накараха да се замисля. Ами, дето се казва, уважаеми зрители, гледайте нашата звезда и както Лили каза, замислете се и вие. В музикалната индустрия това ти е най-големия хит, нали така? Това ми е третия хит, последния, най-големия, който има най-много гледания. Секси, палава съм, давайте на мен парата, да не избягам аз на по-богатите в краката. Значи тая песен е олицетворение на българските жени, на българската държава. Много хора така казват тая песен и като порно клип. Ами, той в България, живота е като порно клип, не мислите ли? Има ли качество тази песен да стане хит? Ами, за в България има. Да. В България това се продава, това се харесва, това се слуша и това се търси. Какво означава да му дадеш милото си? Ами, какво означава? Значи това ми е себе си. Да дадеш себе си? Най-милото, което е себе си. А, за това мило говориш. О, Боже! Значи, твоята песен, освен че е хитова, тя е философски направена. Абсолютно философски направена, но не е разтълкувана както трябва. Песента ми се гледа така повърхностно и дословно, да, каквото съм изпяла. Никой не вникна до сега, тъй като... Нали, тази песен е просто тя показва българската жена. Кой е написал текста всъщност? Ами, моя продуцент. Твой е продуцент? Да. Ти имаш продуцент вече, така ли? Да, да. Имам си. И какво прави този продуцент за тебе, примерно? Измислят ти текстове, клипове? Да, да. И къде те продуцира? Какво е станало сега с музикалната ти кариера? Как минава деня на един продуцент към теб? Ами, като цяло, значи той измисля моите текстове, моите песни, мелодиите, сюжета на клиповите ми, дава си идеите, разбира се, обсъждаме го заедно. Те са там група от хора. Те са група? Да. Значи, те са цял екип. За теб се грижи цял екип? Абсолютно, да. Заради тази песен, давай, Мил, канат ли те хората да я пееш? Канят ме, дори знаят ми текста, хореографията, изпълняват същата. Канат те с тази песен на участие, иска да я пееш, давай, Мил.
Да, специално даже заради тая песен ми излязаха доста участия. Какви неща ми говориш? Аз мисля, че идвам тук до при една обикновена жена от Габрово, а ти се оказваш всъщност местна знаменитост. Да, тук всеки в околието ме знае. Секси палава съм, давайте на мен парата, да не избягам аз на по-богатите в краката. Давай, мило, помисли си, на мене всичко остави ми, знаеш ли каква е цената за играта в кревата. Тая извивка беше много хубава накрая. Какво мислиш за нашата звезда? Определено, мисля, че е така един колоритен образ. Значи, тя каза, че има много участия и хората я канят да пее по тези участия с музиката, която създава. Защо така се случва според теб? Защо се случва така? Ами сега това, нали, не може да получи този въпрос директен отговор, но вероятно хората преоткриват нещо в себе си, в нейните текстове, допада им, забавлява ги, създава атмосфера понякога. Нали, знаеш, че самото присъствие на един човек те кара да го искаш. Дори да не ти харесва толкова неговото творчество, възможно е просто харизмата да е притегателна. Да бе, защото примерно в тази песен тя пее, че е готова да даде милото си и аз всъщност не мога да разбера за кой мило говори. Ти успя ли да разбереш от песента? Всеки човек има нещо много мило, но по принцип нали, най-милото на една жена, това е нейната така същност, нейния интимен свят. Но ако изключим това настрани, аз видях, че така, нашата героиня има допир и с едни интервенции, които тя сама си прави. Да, между другото, тя преди да стартира музикална кариера. Да ви кажа сега. Първо, нашата героиня, слушай сега Лили внимателно, точно с тези интервенции стана популярна и когато стана популярна, реши, че сферата и те си казва на влияние е достатъчно голяма, за да се занимава и с музика. Значи, това, което сега след малко ще покажем, я накара да бъде популярна. Mm-hmm. Така. Тоест, така е. Така е. Може пък най-милото да е било точно това? Най-милото да е това? Възможно е, защо не? Не сме я питали. Не сме я питали точно това, да. Но да, тя по принцип стана популярна с това, че сама си, как се казва, инжектира. Инжектира. Да, или поставя филари. Филари си поставя сама. Ти склонен ли си да го направиш? Да си поставя филари. Аз по принцип не съм склонен да си поставя филари, Лили. Но, А пък сам съвсем. Какво? Сам съвсем казвам, че не си склонен. Не, не съм склонен сам, но виж, тя сега в видеото ще го обясни каква е точно процедурата и защо е решила сама да си поставя филари, но не е ли опасно това? Моята субективна оценка е, че е безкрайно опасно, тъй като все пак това са меки тъкани и когато човек не е наясно къде да постави филъра, може да се стигне до много крайни осложнения, като некрози, някакви разсеки на филъра. За мен е опасно и като човек, който, така бих казала, се притеснява от интервенции, дори ме плаши. Не бих казала фобия, но ме възпира така страха от последствията. Добре, де, аз не мога да разбера защо с това, че тя си слага филър и става популярна и става звезда. Ами, Боби, като се замислим, ти виждал ли си някъде в световен мащаб човек, който сам да си поставя филъри? Не следа този бранш. Аз също не го следа, но все пак такива неща малко или много стават популярни и си мисля, че ако се случват мащабно, вече сме щели да бъдем свидетели на това, но като цяло аз лично не съм наблюдавала. А тук има и нещо друго интересно, чисто психологическа гледна точка, сега не мога да не вляза в моето поприще, че като цяло ние хората се страхуваме от игли и пробождането на кожата стандартно води до някакъв страх в човека. Единствено при хората, които са зависими от някакви субстанции, като хероин, например, където имаме венозно поставяне, нали, се създава един друг конструкт на удоволствие от самото обождане, защото то последства нали, други усещания. Ти смяташ, че... и психически. Ти смяташ, че тя на нея доставя удоволствие от това, че се обожда. Ами, възможно е да го има и това, като, така, като психологически конструкт, ще го наречем. Брех. Разбира се, самото обождане, то моментно носи болка, но последствието е на удоволствено преживяване, както и всяка една зависимост.
Ох, добре, стига сме говорили само. Дай да видим видеото, да обясни жената защо си слага сама филари, как се обожда и защо го прави. Нека да видим видеото сега. Разкажи ни на нас, как ти даде тази гениална идея сама да си слагаш тези спринцовки в устните? Аз редовно посещавах дерматолози, пластични хирурги. Редовно си слагах филър в устните. Но то след 6-7 месеца това нещо, то спада, то се разгражда от организма. И реших сама да си закупя, тъй като на пазара се предлага се това нещо. А не те ли боли? Еми то дали доктор ще ми го сложи или самата аз ще си го сложа. Но да не си навредиш нещо, де да знам. Не, няма как да си навредя. В устните няма вени, няма нещо, което да бъде опасно за мен. Това са меки тъкани. Много ги беше надула. Не, това е просто от първите дни, когато си ги сложиш, първите 2 дена, устните имат отток. След това всичко спада, както и ти самия виждаш, че вече са си в нормално състояние. Проблема на хората беше, че когато ти го правиш сама, ти даваш някакъв пример, нали, че де да знам, че може сам човек да си го прави, нали, не си медицинско лице за това. Ами, по принцип, значи аз като ходих вече, може би 10 пъти ходих на... И ти се научи вече? И аз се научих точно под какъв ъгъл, точно контура как да го направя, колко да сложа, как да разпределя материала, за да не ми стане от криви устните. И смятам, че добре ми се получават нещата. Ако... Крайният резултат хареса ли ти? Как стана? Ами да, да. Да, не е лош. Да. А някой да се е притекал на него да му слагаш? Много хора искаха да им слагам. Много хора искаха да им слагам. Аз направо, ако бях отворила ателие за устни, пара щях да направя. Пара? Колко струва едно слагане на устни? 350 минимума. Интересно ми са, тъй като устните ти са спаднали, ще правиш ли нови устни, как мислиш да процедираш с тях? Да, мисля да си ги поддържам в този вид. Да си ги поддържаш? Да. Пак ли сама ще се бодеш? Абсолютно, да. Бодеш да. Ли се нарича? Как се нарича? Да си ги бодваш? Да, сама. Това е процедурата да си направиш големи устни. Отиваш, взимаш си... Е, те не е големи. Значи, за да станат големи се слагат 2 кубика, а слагам 1 кубик, го разпределям в 2 устни. Как се случва това? Какво трябва да си купи човек и как го правиш ти? Как отиваш, взимаш си какво разтвора? Ами, значи то не е разтвор, то пристига това нещо в готова спринцовка. Така. С такава еднократна игла. Да. Това нещо си е стерилизирано, това не е докосвано, всичко си и ти взимаш? Запечатано. Аз си слагам си ръкавици, слагам си лидокаин, намазам зоната, изчаквам 15 минути да започне действието, обезболяващото. И започвам по целия контур на устните. Както, нали, молив си го слагаш навсякъде, абсолютно по същия начин с принцовката. Ти го изказваш, че това е една проста манипулация. Ама това е абсолютно проста манипулация, значи, която дама ходи на такива интервенции, тя знае за какво става на въпрос. Даже като ти го слага това нещо в кабинета, ти слушаш се едно огледало и казваш, тук ми служете, тук ни дейте, тук малко повече, тук... Да. Ето ни отново, дискусията за устните стана изключително интересна, затова аз съм поканил най-популярните устни в България. Здравей, Андрея! Здравей! Радвам се отново да се видим. И аз много се радвам. Гледа ли видеото сега, това, което пуснахме? Да, гледал го. Аз по принцип съм запозната с Ваня. Гледала съм също така и нейни снимки, както и съм чела коментари и статии, свързани с нея, и съм наясна с това, което тя е направила. Е, добре, според тебе това, което Ваня направи и ни обясни, наистина човек може сам да си поставя филари? По принцип, преди да започна аз да поставям филарите в устните си, доста четох по тази тема и се запознах както и с положителни, така и отрицателните страни на поставянето на филари. И по принцип знам, че за да се поставят филари в устните, трябва да имаш много големи познания и опит в това. И е напълно задължително филари да се поставят от специалист,
дерматолог, който има добра практика в тази сфера. Ма тя казва, че се е научила. Ходила е там много пъти, видяла е къде я будат, маш с лидокаин и си праска иглите. По принцип всички, нали, виждаме къде ни будат, защото ни будат на определени места всеки път, но всъщност като цяло самата хиалуронова киселина не крие риск, но поставянето ѝ е нещото, което е възможно да причини най-големи щети. Тъй като това са меки тъкани, имат много нервни окончания, както и най-лошото, което може да се случи всъщност, е дори може да се стигне до ослепяване, ако засегнеш кръвоносен съд при поставяне на филър, тъй като има такива случаи и това е най-тежкото. Ти какво мислиш за тази цялата работа? Не е много нормално според мен. Това е доста страшна работа. Да, действително опасно. Мен повече ме притеснява как човек прескачва този праг на страха. Т.е. как в един момент ние си казваме, че може да направим нещо и неглижираме последствията. Защото стандартно страха е един защитен механизъм. Той всъщност спасява човешкия живот. А ако ние не се страхуваме, във всеки един момент може да загинем. Е хубаво да обаче ти, защото говориш за страхът, да. Не се ли страхуваме в момента и за Андрея, защото тя толкова си е направила големи усилия, че те могат да се спукат в един момент? Не, няма как да се спукат. Това всъщност е невъзможно, но по принцип аз се съветвам с специалисти и съм лекаря, при който ходя. Ме съветва какво да правя и той държи нещата под контрол. Какво трябва да правиш? Ами, т.е. спазвам определеното време, през което, когато той ми казва да ходя на процедурите, като понякога аз също съм твърдоглава и примерно настоявам да е по-скоро, отколкото трябва, но се съобразяваме с неговото мнение до известна степен, но това, което искам аз, всъщност е повече обем, т.е. устните ми да са по-големи от примерно стандартното, което се смята за по-нормално. А колко всъщност милилитра до този момент приблизително си поставила? Ами, аз започнах... Поред мен е колко литра си поставила е по-правилният въпрос. Аз започнах в началото на 2018 година да поставям филари в устните си. Всъщност от тогава до сега съм поставила още 20 инжекции, но с времето спада, защото всеки филар има различна трайност. Те са с трайност от 6 до 12 месеца, така че така или иначе, като мине известен период от време, устните спадат. Ако не добавяш постоянно хиалуронова киселина, те няма как да се задържат със същия обем, затова постоянно се поставям или през определен период от време. А всъщност каква беше твоята мотивация да го направиш? Ами, моята мотивация беше в началото, исках да пробвам. Наистина беше ми интересно, тъй като виждах, че и други хора го правят и исках да видя как ще изглеждам по този начин, с по-големи устни. И как изглежда с по-големи устни? Ами, аз се харесвам лично повече. Има хора, които не ме харесват така, харесват ме повече с по-малки, но всеки си има мнение, нямам нищо против, всеки да го изрази. И моята мотивация по-скоро е да се променям по някакъв начин. Не искам да направя много други неща, а просто искам да се променям постоянно. Тоест да не стоя на едно и също място, като визия. Но само с устните ли или като цяло? Като цяло. И други неща ще направя за в бъдеще, даже в близкото бъдеще. Добре. Какво? Ами, ще уведомя всички. Абе, много често пъти жените ме питат... носи ли по-големия обем на гърди и на устни повече сексуална възбуда в мъжете? Ето тук сега си имаме мъж и може да чуваме и мъжката и гледна точка. Дали всъщност тази интервенция е привлякла повече мъже и обогатила твоя интимен живот или пък не? Ами, по принцип зависи от мъжа. Нали, всеки е индивидуален, всеки харесва, нали, различен тип жени, но ако съдя по това, което на мен ми се случва, да, в момента ми пишат много, много, много повече хора, отколкото преди, но предполагам, че това се дължи не само от факта, че съм се оголемила устните, а от това, че просто статиите за мен станаха популярни в цял свят, не само в България, и оттам идва и интересът се покачи. Но, ти като мъж, какво ще ни кажеш? Така, търсиш ли ги тези форми, възбуждат ли те? Много ми е. Това на Андрея са и много големи. Прекалено са ми големи. Тот, чисто, не знам, естетически добре ли изглежда това? Всъщност аз като се погледна, не го виждам така. В смисъл, не виж... чак такава огромна разлика не ми. Тоест не се чувствам по
кой знае колко по-различен начин. Нали? Другите хора го виждат сякаш, че едва ли не е нещо... Екстремно. Екстремно, да. Всъщност аз като го погледна, за мен си е някакси съвсем нормално. И просто се привиква. Толкова е... Аз си мисля, че това трябва да остане като послание и за всички хора, които ни гледат, че света всъщност е много субективен и това какво ние виждаме през нашите очи и какво те виждат е нещо различно. Но чакай малко това да не стане като клинична картина, защото и тези хора, които много особено говорим за жените, които са изключително слаби и те постоянно се виждат дебели и още и още и още отслабват. И да не стане при Андрея същото. Устните й са големи, тя си ги вижда нормални и ги надува още повече. Ви сега, аз много обичам да казвам, че в живота всичко е възможно, но ние търсиме вероятността, с която то може да се случи. Възможно е при нея да има така някаква изкривена представа, но всъщност също толкова възможно може би е и различните мерки, по които съдим. Затова, какво да ти кажа? Вече е въпрос на желание и на терапия, ако тя има желание да открие потребността в себе си от това и всъщност какво е чувството, което и носи тази визия. Защото в психологията ние изследваме мисълта и чувството. Добре, тези устни сега разбрах, че въпреки, че нали си ги, как да кажа, надула ли се нарича, ще ги оголемяш още повече? Да. Колко повече? До кога? Ами аз за сега смятам да си го оголемявам постоянно, т.е. не смятам да спирам. Вече в някакъв момент, ако ми се промени мнението, защото всичко е възможно, в даден период от живота човек се променя мнението, не се знае, възможно е да поискам след време да съм с по-малки устни, но това е нещо, което не мога да кажа от сега. Но за сега нямам намерение да спирам. Ама, виж, интересното е, че ти си може би с най-големите устни в България, ако не и в Европа, е така ли или... Хвърлям някакви неверни твърдения. В принцип, не знам дали си гледал последните статии, интервюта, които дадах сега през май месец за чужбина. Всъщност съм кандидат за най-големи устни в света. Едно от Гинес. В света? Да. Моля ти се, да се докосна до тебе. Носителка на Гинес се докоснах до нея. Потенциална носителка, нали? Но, да, потенциална. И кога ще разберем ти дали ще бъдеш носителка на тази престижна награда? Ами всъщност някой дори вече казва, че аз съм носителката, тъй като предишното момиче, рускинята Кристина Рей, която носи всъщност... Не, аз знам коя е Кристина Рей. Носителката на рекорда. В момента е с малки устни, т.е. нейните устни са спаднали. Как се разбира колко са ти големи? Как се измерват? Еми, актуалните снимки го показват. По снимки измерват? Да, не го измерват точно, но искам да кажа, че по снимките, които тя е поснала в социалните си мрежи, всички коментираха, че нейните устни са спаднали, в сравнение с моите са съвсем... Викам да няма някаква математическа формула да сметнем обема на устните. Аз в началото също така си мислех, че би трябвало по някакъв начин да се измерва, защото, нали, все пак, ако притежаваш някакъв рекорд, трябва да имаш и някакви... Ме притеснява каква ще е другата ти интервенция, освен устните, да не решиш да оголемяваш гърдите ти, защото те по принцип уважаемите зрители не могат да видят, но те са си големи, да не станеш... Ти казваш, уважаемите зрители не могат да видят, а ти как си видял? Аз съм видял. Където съм видял, съм си видял. Такива оценки, като каже някоя, те са големи. И то се вижда. Да не станеш с... Там да удариш, че там пък вече не може да спиш, не може да се завъртиш. Ами аз много искам, но мисля, че за в бъдеще, тъй като там пък все още има малък страх от тази корекция, но ще го преодолея. Ето това, което говорихме за страха, нали? Всъщност страха е нашата спирачка. Значи, само да се похваля, познавам вече момичето с най-големи гърди в България, а познавам вече момичето с най-големи устни в България. Какво ми остана още, с кое да се запознава, ще не мога да... Със сигурност има още с какво, но не ни е времето, за което да го коментираме сега. Благодаря ти много, Андрея, и когато имаш някаква официална информация за Гинес, звъни, ние сме готови пак да те снимаме и да вече официално да те представим като носителка на награда на Гинес, рекорд на Гинес. Добре, благодаря много. Ние също благодаря. Със сигурност ще се обадя. Пожелаваме ти да си щастлива и наистина да намираш удовлетворение в живота от всичко, което правиш. Ето ни отново. Лили, какво мислиш по тази тема с Андрея? Шантава работа малко. Какво да
ти кажа, аз никога не съдя хората. Изхождам от това, че всеки има различни потребности и света на всеки е твърде различен и не бих могла субективно да изкажа мнение. Мога да кажа за себе си, че дали човек има или няма интервенции, винаги попада в спектъра на оплюване. Аз нямам интервенции по себе си, единствените такива са брекетите. И тъй като те създават някакъв обем на устните, постоянно хората ми казват: как може да си психолозка и да си слагаш хиалурон в устните? И което не е така, но как да обясниш, че не е така, нали? Имаш, нямаш, вече света се изродил, винаги си обект на критика. Така е. По принцип, виж, аз сега отново казвам това обаче, че при нея да не стане обратния ефект. Тя си слага и както ти чу за нея... са малки, даже са, нали, ненормални, ами малки. Да, възможно е да има едно такова проявление на неправилно тълкование на ситуацията и на визуалните ефекти, които се постига, но аз си мисля, че това вече е работа на докторите. Един доктор, който все пак е запазил етиката в себе си, би следвало да каже: не, няма да го направя, това е достатъчно. Защото ние хората сме много субективни същества, а жените пък още повече. Все казваме, че нещо не е достатъчно. Ти имаш приятелка, чул ли се някога да казва, че всичко е достатъчно? Да. Чул си я? Чул съм. Е, значи ти си едно от големите изключения. Аз съм си късметлия по принцип. Да, защото стандартно за нас нищо не е достатъчно. Нали, може да бъдем по-слаби, тук може да изпънем малко повече, косата ни може да бъде малко по-дълга. Тоест, стандартно в човека е заложен този стремеж към свръхаза, към съвършенството, към това наистина да бъдем така без критика по визията. Добре, си, де, в кавички. Хубаво, съгласен съм, няма да критикуваме, Андрея може да си прави каквото реши. Така е, съгласен съм, но пък не трябва ли да критикуваме Ваня, която сама казва, че си слага филърите. Сега аз съм категорично против това и бих посъветвал откровенно хората, които ни гледат, да не го правят. Това е като тези американски филми за разни експерименти, когато се казва: моля ви, направете това вкъщи сами. И наистина е така. За съжаление, ние не можем да знаем всичко на този свят. Тоест, за да станеш доктор, се учи 10 години. Няма как. За един миг ти да бъдеш такъв. Същото както е с моята професия. За да бъдеш психолог се учи 6 години. За да бъдеш журналист се учи също толкова. Тоест не е хубаво да си вземаме ролите. Неки, всеки да прави това, от което разбира, а не това, което иска. Защото резултата може да е много опасен за нашето здраве. Тук не говорим за визуални някакви изкривявания. Тук говорим за нашето здраве, което може сериозно да се увреди. И финално аз просто искам да вметна, че търсенето определя предлагането. Андрея каза, че в момента хората я търсят много повече и пишат. И според нея, нали, идва една от причините заради това, че има големи устни. Значи, оказва се, че що ми пишат много хора го харесват това. Ами, честно да ти кажа, по това, което наблюдавам около мои клиенти и хора около мен, наистина има една тенденция мъжете да харесват свръхголемите форми. Не мога да ти кажа защо, но в последно време се случва. Дали защото е актуално, дали защото е търсено, но това е факт. Ами, добре, окей. Нека всеки деца вика да прави каквото си иска реално погледно. Нека всеки да бъде щастлив. Да бъдем щастливи. Ние търсим, така е. В крайна сметка, щастието в живота. Ако това ги прави щастливи и не застрашава техния живот, така, нека го правя. На този свят сме само за да бъдем щастливи. Благодаря ти много, Лили. Силно се надявам и уважаемите зрители да са се забавлявали, да са видяли нещо интересно, и аз обещавам, че следващия път ще бъде още по-интересно и много по-различно. Аз виж, започнах да говоря като тези музиканците, дето като ги питаш какъв ти е новия проект, те вика това нещо много по-различно ще е, но ние сме и подготвили много яки неща, така че останете с нас и следващата седмица. Благодаря ви отново, че ни гледахте.